Здравейте на всички, аз казвам Адриан, това е каналът Адриан Плей. И продължаваме с Totality Accurate Battle Simulator. Както ви обещах, в днешния епизод започваме кампанията. Да, Introduction, Mantroduction почваме, това е първото с тия праисторическите хора, с индианците там. Така че, натискаме. Клупс е първата мисия. Та, да видим срещу какви изпитания ще се изправим в днешния епизод. Дали ще има забивания в тази кампания? Ще видим. Значи имаме 600 лева. И трябва да победим тези обикновени войни. 70-70. Ще дам малко копия, така. И трима. Само един, два, трима. Да видим какво ще направим като цяло. Айде да ускорим малко така. Да видим нашите индианци какво ще направят. Опачка! Мало, взимаме в наши ръце работата. Майко, майко. Хи! Оооо! Уверен е. Уверен е в себе си. Убиха го. Това са те. Победителите. Добре. Тапс. Ехе, 800 монети за 4, 5, 7, 10. Значи тук ще вадим протектори, поне според мен. Трима тука. Трима тука. Абе, протектори. Протекторите. Ще видим какво ще направим. С тези протектори. Надявам се копията да не ги убият от един път. Ой! Точно така бе, срещу протекторите. Няма шанс тези копия носци тук тъй. Бой! А така, а така. Е, ще загубим ли бе? Ставай бе момче, ставай, че ще ни оттрепат тия. Е, тука почти пукнаха. Ух, как го метна, а така. Бой, хай, хай. А те с тука го обградиха. Уникален завършек. Тука как са те? Тука под нас с горкия. Оттрепаха го. Ай, това е той. Красавец. Тапс. Обикновените са 8. Имаме някакви де фърлят камъни. Има гьосници, предполагам, че бяха тия. Защо не са ни отключени, имаме само трите вида? Това е мъка. What the fuck? Имаме 1400 монети. Тук слоем 5 такива. Ще ги целим с копия, бе. Нямаме друг шанс. 70. Не ми достигнаха парите. 200. И тук е един протектор. Малко така. Взимаме един с копие. Не оцелихме никой. Всичко е точно. Този по него убихме магиосника. Надявам се протекторите достатъчно време. Да, тук направо си загубих. Но предполагам, че ще се справим. Кво става тук те? Ох, ох, отупаха ги. Отупаха ги. Бързо убийте го този каманака! Със стил е умрял. Виждате копието къде е. Няма нужда да обяснявам къде е копието. Красавците биха. О, вече имаме магиосник. Много добре. Един, два, три,
4. И един, който ще бъде управляван от мен най-вероятно. Сега ще видим какво стане. Ооо! Айде, това е. Пръснахме ги. Ооо! Къде са? Не ги виждам. Просто ги разбих. Тапс. Сега ще играем за цялата кампания на праисторическите хора. Против фермерчетата, предполагам. Добре, фермерчетата. Мисля да ги убим тук така леко технично. С копия. 4-5. Явим дали се справим. Малко криви. Тъй, че това ще го вземем в моите читави ръце. А, така, я солдавете! Коста! А, те солдави! Хай, хай! Как можахте да пропуснете, бе? Умници! Бързо! Уцели. Къде го носите? Оставете човека. Виж го, бе! Абе, остави човека, стига го държат. Айде, този го фана там. Ти си гей. Ти си гей. Ко правиш, бе, фъстък? Бягай, бе, бягай, бе. Бързо ще ни убие. Да, съм кривак. Бързо, че то ще ни оттрепи. Бягай, бягай, бягай. Скочи ли? Уху! И ти не го оцели, умник! Фъстъка ще ни преби! Джуцо! Добре. Минус един. Минус един. Знаете ли какво ще направим? Сложим така. Колко струва магиосника? 300. Тук ще направим така и нямаме пари. Нека се съберат на мощчето. Е, няма ли да дойдете на моста, бе? А така. Бум! Опа, те с леко технично искат да ни убият. Победния вик. Макар че тия джуджетворци... Виж, пак го фанаха. Стига сте го хващали там. Те това е. Красотичка. Ето, завършва със стил. Това са те. Красавци. Ето, този вика, ура! Мамени обувци. Тапс. Имаме... Хора Бали. Какво правиш, бе? Играй в ритъм, човека. Имаме... вибриращ човек. Който със сигурност ще ни цели с нещо. 2200. Имаме точно за мамута, но според мен мамута... Знаете ли къде... Ето тук ще го поставим мамута. И се надявам да направи нещо. Давай, мамут, ти си. Това се отдави. Браво, бе. Оп! Смачкай ги! А те се отровиха сами. Но и мамута нещо не... Опа, леко, леко учите му, учите му нещо. Стана с тях, а така. Това е той. Мамута.
Мамут победител. Леко така технично е зелен, но всичко е точно. Мамута. Даваме смело напред. И това е сигурно втората карта на фермерчетата, ако не се лъжа. Миналия път ги пробвахме, но картите не сме ги обикаляли. Това са те. Бали. Хора Бали. И вътре фермери. Имаме 2000 и нещо. Не е проблем, мисля да сложа мамута. И няколко с копия, за да потвърдят победата като цяло. Даже ти ще дойш в моите ръце. Хо-хо, горкия мамут! Когато оцели своя. Е, той си ги премаза. Ето, той си ги направи на пух и прах. Ой, какъв си красавчик. Ох, мамено бабец. Вижте го. Само с поглед ви казва, че този мамут е готов на всичко. Ще смажи всеки един опонент. Да, така. Малко коп... Да. Малко твоите та целят, ама... Да, няма проблем. Те бяха просто, за да потвърдят тази победа на господин мамут. Това е той. Тапс. Косач. 3000 и нещо. Някой да не се крива някъде? Не. Значи, какво ще направим? Така. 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 За да ги премамим в центъра. Между тях по един с копие. И тук за финал. А, така. Колоната. Напред, войни. О, джуджетворци. Мръсни джуджетворци. Трябва ми един магиосник. Трябва ми един магиосник. Е. Те косачи не могат ли да мрат? Нещо нищо да мрат, бе. Оу, уцели го. Най-после. Първият ми точен изстрел. Утрепахме ги. Обаче те я стреляха много надалеч. И аз не се нацелих добре. И армията ми загина. Пукнали, бе. Съжалявам. Оо! Това беше победния изстрел. Разбихме го. Та, много добри битки правим. Тотални битки. Та сега... Някой направил ли е нещо интересно, освен този? Не. Продължаваме с нашите праисторически хора да трепим фермерчетата. Рицарите. Вече мога да играем за фермерчетата. То спомняте ли си го? Ще сложим един от него. И ще сложим обикновени бомжи. Аз вече ще им викам бомжи, бомжи. Тези, които те хващат за... Не знаете къде. Може ли да бъда за гаргата? Мога, да. Бягай, че ще умрем. Че рицарите нещо ще ни пръснат от бой. Малко така да го отдалечим. Мале, много бавно се зарежда, бе. Ааа, бягай. А, така. Бягай. Тар-та-та. Рата. Мале ще. Той полетя. Добре. Тази стратегия няма да ни свърши работа. О, не ни дава да ползваме Сега само фермерчетата ни дава. Добре, няма проблем. И ще пробваме тези за примамка. Да видим пък те какво ще направят. Не сме били с тях. О, те си ги убиха на куп, бе. Някога се мъчим. Я хвани някой, хвани. А така. Малко така да ги разпръснат тия фъстъчета. Ти ще дойдеш при мен. Нито един войник не умря. Само ги озеленихме.
Май пак няма да се справим. Нещо ни щат да мрът. Да. Това се самоуби. Забихме, бе. Първата така с елементарна мисия, дето ще я загубим. От рицарчите. Добре. Ще оставим, мисля да оставим двама въпреки това. Е така. И ще вземем, не ни дава първата фракция, бе. Кой е силен от тея, не ми е ясно. Да сложим фермерите. Да видим пак те какво ще направят. А така, те са леко така да ги отроват. Да се надяваме, че фермерите ще направят нещо. Молим се. А така. Давайте фермерчета. Опа. Това е пак загуба. Мирише ми на загуба. Трябва да сама. Ех, майко, тези рицари са били доста трудни, бе. Нещо въобще не може да ги бим. Ще бягаме. Ще бягаме. А така, леко на камъка. Леко на камъка, леко технично. Ще ги укъпим. Всичко е в наши ръци. Всичко е в наши ръце. А така, я заобиколете. Заобиколете. Ще ви разкараме ли? Ние сме хитри. Щом те са хитри? И ние ще... Ой, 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 бягай, бягай. Това е чиста стратегия. Те са глупави. Ние ще бъдем пак умни. Къде минават? Ако не е тайна. Убихме един. Убихме още един. Ще ги трепим един по един. Важното е да успеем. Това е той. Ето го. Това е той. Това са те. Хвърчат във въздуха. Разбивацията е на макс. Разбихме ги. Добре. Отново фермерчетата. Стрелци, те... Тук май ще слагаме бали. Не мисля с обикновените да ги разгромим така. Предполагам, че ще пречат на стрелите. Не! Не пречат на стрелите. Лошо. Ще вземем един в наша полза. Ще ги почнем да ги бим. Ето това е. Това са те. Скачат навсякъде. Леко така технично си ги бием. Джеки Чан стил. Опа, опа. Тука не ми харесва. Че и тези ще паднат и ще повлекат и моите. Лекичко, лекичко фъстъче. Защо не ще да се бие? Опа, къде сме извън текстурите? Умряха ли всичките иначе? Да, явно само един е останал. Айде бе, вижте колко сте много, къде падате? Моите са глупави. Ще се самоубият. Вау. Трябва ми ето. Аха, те си го носят. Директно го носят към неговия гроб. Как си го мъкнат? Тримцата тук да леко така са го хванали. Ой. Носят го долу. Искат да плуват. Знам ги, че са много силни. Даваме следващото. Яко ги па... Катапулт. Добре.
имаме възможност, между другото, да отключим всичките, но не мисля да го правя, така че си вървим, което ни даде. 3000 монети. Ми, ще поставим два маскоси. Ще поставим полшенки тука, полшенки тука. И ще поставим фермерчета. Мисля, че тук ще бъде победа. Айде! Те рицарчета тука тъй. Ой! Много ме смаза. Идвайте тука. А така, щупихме катапулта. Отравихме го леко технично. Пръснахме. Да Кинг! Кой си ти, бе? Това е Да Кинг. И неговите слуги. Тези са хиларите. Тези си мисля, че бяха. 4800. Ще поставим само гарвани. Да видим какво ще направят. Хвърляйте. Ти ще дойдеш тук. И още от тука ще фърлиш. Оооо, убихме краля. А така, дискотека. Дискотечка. Какво правите? Това са те. Убиха краля. Това са те нашите победители. Уникално положение. Разбивацията е на макс. Тапс. Леко така, той са лесните мисии. Поната. Гърците. Сега ще играем за рицарите. Те са същитове, може би. Вече знам печелившата. Печелившия начин. Два катапулта. И един войн. Ти идваш в моите ръце. Не ти бе. Ай, това е. Останаха по един войн. Бързо. Бързо. Ах ти. Да, тук ще загубим. Етапс. Да ни загубим. Добре. Имаме рицари, имаме Да Кинг. Знаете ли какво ще направим? Ще поставим един крал. И хилери може би. Тук те е далеко да си го хилват. Айде кралео. Ти идваш с мене. Браво. Бързо, кралю, кралю отзаде, ще убият твоите роби. Бързо. Ще си го хилваме и ще ги бим. Ради. Ради. Кой родил, не мога да ви кажа. Само знам, че краля няма да се справи. И това не е успешно. Какво си мисля да направим, какво си мисля? И аз не знам какво си мисля. Ще ги поставим по-назад. Пак ще пробваме това нещо. Ще ги поставим по-назад. Да дойдат туката и на куп. Това е. Чакаме за още един изстрел. Къде с... Вижте го то как заби. Това е то. Даваме леко технично назад. Ага. Ага. Ко стана, бе? Къде са они? А, само един ли останал? Катапултите са справили. Е, така можеш да миниш.
Най-после. Първия път не стана, обаче втория път бяхме малко по-точни. Къде се загубих? А така, ето го и другия. Катапултите биха тая игра. Не краля. Хуплити. Значи, какво ще направим? Сложим тук тези два воина за всеки случай. И този катапулт отново ще дойде в моите ръце. Това е то. Това е то. Пича, къде идваш ти тук? Ако не е в моите ръце, губим. Точно. Какво стана тук? Това е готино. Това... е така. Бомба. Как си? Добре сте, леко така си летите. Какъв е тоя дефектен рицар, бе, машинки? С миниатюрната главица. И? Тапс. Движим се лека по лека. О, балисти! Против балистите сложим два катапулта. И малко барчета така, леко да им загубят времето. Докато ние правим така. Как му оцели, бе? Цели балистата? Щупихме ли? Не сме я щупили. Това е загуба. Това е чисто загуба. Пак се прецакахме. Ще ни утрепат. Едно в едно. Никой не би. Добре. Леко, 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 леко. Леко така технично движим. Браво, бе. Всичко трябва да е във ваши ръце. Горкия. Смятайте, че той щеше да се изстреля, ако беше пуснал. Значи и той е леко така влязал. Погледа. Много добре вървим. Минотаври. О, тук пускаме The King. И то два. Не барчета, трябва ми хилери. Мисля, че тук сега ще се справим. Аз ще бъда единия хилер. За краля. Давай, The King. Браво, кралю. Ой! Два краля, чиста победа. Той се кара. Казва, че е чиста победа. Това е той. И се сърди на този, понеже го убил преди него. Еми, пичуе. Мисля. Чакай да натиснем табс, да ни сейфни поне другата битка. Да... викинги. Вече играем за хоплитите. Но защо не ни дава другите фракции? Искам да направя една настройка пред вас, да видим. Ако направим така, какво ще се случи? А, отключва ни всичките. Ясно. Имам кал юнит синка панинг левелс. Няма. Ще си караме по честния начин. Еми, пичове, надявам се епизодчето да ви е харесало. Абонирайте се, харесвайте, споделяйте, коментирайте. И до следващия епизод. Чао, чао.